Здравейте на всички! Започваме нашата петъчна разходка из района Сини връх. В момента времето е доста екстремно, 1300 метра над морска височина сме. Наско Бакалов, като един виден планинар, търси пътя. Христо и той. Надолу видяхме едни страхотни скали, които искаме да посетим. Те са непосредствено под Сини връх. И тук времето буквално се сменя за секунди. Преди малко беше слънчево, сега отново ни връхлетя доста сериозна и гъста мъгла. Продължаваме надолу и ще ви направим съпричастен на това, което видим всъщност малко.